Телевизия Европа, Свободна зона. Продължаваме разговора с актьора Николай Априлов, който е автор и участник в спектакъла Емил, изповед пред олтара на живота. Поводът за нашия разговор е, че на 11 декември тази година от 18.30 часа в културния дом на град Панагюрище ще бъде представен спектакълът, за който вече говорим. Емил Димитров. Емил, изповед пред олтара на живота. Разбира се, смисълът от такива разговори е да поразширим малко контекста, да видим онези пластове, които изпълнителството на сцената, текстовете дори, сценичното поведение, артистизма на изпълнителя не винаги съобщават, макар и да го носят като закодирано послание, но понякога тези закодирани послания трябва да бъдат специално анализирани и обгръщани с думи, които ги дообясняват. Едно от нещата, които наистина вълнуват, говорим си за Емил Димитров, появиха се наистина музикални спектакли, свързани с неговото творчество, неговата личност. Въпросът е как да пазим спомена за емблематичните личности на българската музика, а защо не и по-разширено на българската култура. Всъщност, изчезват ли тези спомени? Смисъла на спектаклите, аз вече казах, че имаше и друг такъв. Прекрасно. Въобще много, много хубаво тълкувате нещата и ми е много приятно, защото слагате ги точно в центъра на нещата. Как да пазим спомените? Да, имаш и друг спектакъл на мой колега и трети човек може да направи, защото нашите представления бяха абсолютно, не бяха, са абсолютно различни като форма. Иначе като съдържание, говорим пак за един човек. А защо човек, са различни като форма? Защо гледните ми точки са различни? Да, и сме двама различни творци. А посланието творци. Едно и също? Едно и също е почти посланието. Вярвам, че едно и също посланието. А гледал ли сте спектакъл? Само части съм гледал. Не съм ходил, само части съм гледал, защото, за съжаление, той правеше го тук в зала едно и аз все тогава имах някакви ангажименти и не можех да отида. И то такива ангажименти, не чак толкова творчески, но два пъти правих нещо съвсем битово, зъби правих и може да отида. Да. Подробности, които... Но ще ви кажа как да пазим спомена на господин Коритаров. Аз слушам много радио. Аз утре не гледам телевизия. Пускам не много често, защото ме разсейва телевизията сутрин. Но слушам много радио. И в колата слушам много радио. Такива добри наши изпълнители, като Богдана Карадочева, Йорданка, Лили Иванова, Емил, Веселин Марино, ами те не звучат в ефира на Националното радио. Не знам дали го знаете това нещо. Те не звучат. Но има едно радио, БГ радио, което е за българска музика и там звучат. Да, но основното радио за мен е Радио Хоризонт. Вече с плурализма на медиите те се профилираха и тематично, и в случая, когато говорим за, примерно, музикалното радио за българска музика, има цяло такова радио. Там звучи наистина българска музика и хората, които искат да слушат българска музика, си го слушат това радио, БГ радио. Сега, аз БГ радио не слушам, слушам Хоризонт и ви казвам моите впечатления от Хоризонт. Хоризонт е напълно възможно да не пускат. Не звучат. Звучат, сега мога ли да отворя една скоба? Позволявате ли ми, защото аз съм такъв човек, зодия Овен и не мога да мълча. Аз ще ви кажа примерно как се пускат. Сега, имена няма обаче да споменавам, за да бъда коректен. Но зная, че отива определен млад изпълнител със своя нов диск, към него слага бял плик, подава го на един музикален редактор и той започва да му пуска песните в ефира. Кога е било това нещо преди? Преди имаше комисии, които и Емил говори за тях,
кой каза навсякъде имаше комисии. Да, но за добро или за лошо тези комисии вършиха и добра работа. Аз съм противник на митологиите. Сега... Това за белия плик много ми прилича на разказа за бялата лястовица, защото никой не я е виждал, но всички говорят за нея, говорят за пожицата. Белия плик кой го е виждал? Вие виждал ли сте бял плик? Виждал съм. За да ви го кажа, съм виждал. И знам изпълнител, който го прави това нещо. Конкретен изпълнител? Да. Ими това си е бял плик вътре. Какво има? Бял прах? Пари. Вътре има истински пари. Истински пари. Да, истински български левове. И през ден се пуска тази песен или тези песни на този изпълнител в ефира на... Ама това е публична тайна. И как ще е публична тайна? Вие го казвате в ефир и това е обект на разкриване на престъпление. В момента патоса на борбата в България от гледна точка на борба срещу организирана престъпност е конкретизиран върху борба срещу корупцията. Така че това, което казвате, ако сте го виждал, би трябвало да се обърнете към органи на прокуратурата, на разследващи институции. Напротив, ще спра радиото, като чуе това нещо и толкова. Тя прокуратурата само до това и е сега в момента да се занимава. Тя друга работа няма. Казвам ви как трябва да пазим спомена. С почтенност, с коректност и с уважение към тези наши изпълнители. И че трябва... Студентите във Витя, знаете ли, че не знаят кой е Олга Кирчева, не знаят кой е Стаматов, не знаят, питали един виц, каза кой е Кръстю Сарафов, ами човек, където е кръстен на нашия институт на него. Така че, господин Коритаров, не е съвсем така. Ние сме, ние сме хора без памет. Това хората, които завършват сега надфис, те изучават история и теория на българския театър и оттам няма как да не знаят коя е Олга великата Олга Кирчева, да, актриса или Стаматов или известни сигурно, български драматурги. Би трябвало прав. Да са ги учили. Сигурно сте прав, не, те се учат, но вие казахте добре, че това представление за Емил едно фенерче и едно надникване в миналото. Това е което... Фенерче, което осветява тъмните, не оповестявани и не разказвани ъгли на времето. Така е. Защото, ето, връщаме се към онези новогодишни телевизионни спектакли, голяма част от които под режисурата на лека му пръст Хачо Бояджиев, в които участваше и Емил Димитров. Всички участвах. И аз имам един детски спомен, той се беше появил след негово турне в Париж. Беше дошъл за участие. Беше много необичаен, дори ексцентричен като поведение, като облекло. Основно като облекло направи впечатление, защото това се виждаше така на първо място. И си спомням, че дори това беше обект на коментари, дали не беше и обект на публикации, с така много доминираха критични някакви оценки, защото било западно влияние. Да, той обвинявам в това много. И ето сега нещо, което хората е хубаво да знаят през разказа за Емил Димитров, какво е било времето. Точно така, да. Ето аз ще ви кажа, това за облеклото, то става дума за него и в спектакъла, но той непрекъснато обвиняван, че е проводник на западно влияние. Например, в нашия сигнал, която е написана в неравноделния такт 9-8, те го обвиняват, че това е маскиран туист и по този начин пропагандира западно влияние. Нали? Ето в музиката, в ритъма, тогава този ритъм е бил много модерен. Нали? Тя наистина е така на туист отива. Много са го, много е преследван. Аз, например, какво би ме заинтригувало особено много, понеже нали,
споменахте Олга Кирчева. Да. Дали... Аз съм я гледал в Майка Кураж, аз не съм толкова малък на година, съм я гледал Народния театър като дете, мама ме водеше Майка Кураж и нейните деца на Брехт. Майка Кураж на Брехт, да, на Брехт е една, да, пиеса, която има особена съдба. Тогава е поставена, след това за известно време не поставят Брехт. Рядко се така поставя, особено в някои така негови драматургични произведения. Дори ми се струва, че напоследък са поизчезнали. Не съм го срещал, да. Но говорим за друго. Така както могат да се правят, примерно, сравнителни анализи, да речем, тя също не е между живите, Славка Славова, но ето примерно велика Олга Кирчева и Славка Славова, сравнителен анализ, роли, поведение. Славка така, бунтарката беше така, бунтарка. По същия начин Емил Димитров и Ари Аспарух Хлешников. Да. Би било много интересно един спектакъл, който паралелно показва личностите и особеностите на живота, живян от тези два титана на българската естрада, да, и джаз. Да, да, да. Аспарух Хлешников. Той пък съвсем забравен. Съвсем не се чуване, да. Еми не е чуван, защото ето и вие го казахте, нали, това е нещо като жалба за младост, т.е. връщаме се към нашия спомен, само че ние нямаме пряк спомен от Аспарух Хлешников, нямаме, нали, жив. Да. Може да имаме от Лея Иванова, нали, имаме. Имаме. Нали, но има хора, които пък нямат за нея, да, също. А е хубаво за разширяване на музикалната култура на и не само музикална. През музиката може да се прави много особен така разказ за историята на обществото. И събирайки ги, това би ми било много интересно. Ми, това е много сериозно, ама да ви кажа, вие така както го казвате, вероятно то в така един човек като вас може да се роди като сценарий, като идея. Аз лично също харесвам това, но не бих могъл да се справя с такава задача. Защото сам. Дори... Аз въобще не обичам да работя аз сам. Аз обичам в екип да работя. Сигурно. Не, това е много по-естествено и по... по-качествено, когато е в екип, но тук дори ако се абстрахираме от персонификацията на изпълнителите Емил Димитров, Аспарух Хлешников, по-скоро можем да говорим за нещо, което е онази линия, която от българската градска музикална песен, култура, да, градска песен, така по естествен път прилива към българската естрада. Да. И оттам вече към всичко това, което е днешната модерност. Да, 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 да. Е, това нещо би било много, много любопитно. Много. Наистина би било любопитно. Вижте, много, много ми е приятен разговор, защото в него има дълбочини, не е повърхностен. Това, което остава за мен е следното, че влизайки в една книжарница, виждате толкова сега гледам книга, да, под вас, има толкова много книга, книги. Да. Едва ли всички хора по света са чели тези книги, едва ли всеки може да прочете. Искам да кажа друго. Този спектакъл, който направих, той не претендира за някаква глобалност. За нещо вече, не, разбирате ли, вече всички трябва да знаем за... Ние сме го играли до сега около 30-на пъти. То е тежко представление. Така за мен е тежко, защото разказа е... То е, има и хумор, но има и доста тежки моменти, в които той така се изповядва наистина. Много сълзи се виждат в очите на хората, което значи, че ги вълнува. Но 30 пъти сме го играли, да кажем, по пред около 500 души публика. Може да сметне... Не съм привърженик на това да стигнем до последния българин, който трябва да знае за живота и творчеството на Емил Димитров. Убеден съм обаче в едно, че който го е видял, се е развълнувал и е научил поне мъничко. Дали ще го запомни, това е отделен въпрос. Аз обаче смятам, че и последния българин знае не само кой е Емил Димитров, не само е слушал негови песни,
но и е навлизал в определени дълбочини около личността му, дали от първо лице, дали чрез разкази и преразкази. Тук смисъл е чрез Емил Димитров, чрез хора като него и дори още по-ретроспективно назад във времето, да се изгражда памет. Това е особена памет. Много сте прав и съм така протягам ръка към всичко, което казвате. Да, за паметта става дума. И толкова много артисти имаме. Нищо... Ние ги помним с вас. Един велик Чапразов, например, който го взимат, понеже тази тема знае, че така ви е интересна и вие дискутирате, но взимат на Бузлуджан да рецитира, нали, о септември, септември, о месец на кръв на погром. И той слачените обувки взимат го с една Волга. И те, като свърши работа, го забравили. Горе тръгнали си с колата, нали? Това той го разказваше. Нищо не знаем за Чапразов. Великият аристократ, Андрей Чапразов. За самата Славка, велика му... Аз работих в театър 199 като работник, заедно с Таня Масалитинова. И те бяха двете Димитрова, велики в театър Любов моя, просто незабравим брилянтни, спектакъл. Брилянтни, незабравим спектакъл. Какво да ви кажа? И... Аз много се... Това много ме измъчва, наистина. Това, че сегашните нямат понятие от... Не, вижте, аз не знам как може да стане, но има огромен смисъл да стане. Сега давам си сметка, че тук има нещо, което Емил Димитров събира няколко неща. Той вълнува, все още е така като носталгичен, много красив спомен за наистина годините, когато... Една голяма част от българите са били млади, но той е и много вълнуващ с музиката, нали, да, с песни. Да, прав сте. Но, примерно, връщаме се при актьорите. Да. Примерно. Трудно е там. Георги Георгиев Гец. Е, велик беше. Еми, велик беше, ама наистина беше велик. Велик беше. Нали, ето такива хора, нали, рискуваме. Не ви ли прави впечатление като човек-телевизионер? Гледате, сигурно гледате. Не ви ли прави впечатление колко лошо играят сега в тези сериали? Как играеха тия, за които говорим, колко външно играят, колко старомодно. Аз не знам къде е проблема. Не мога да преценя. В обучението, господин Коритаров. Това, което се вижда в екрана, е изкуственост. Изкуственост. Правено е набързо. Също така. За да се въртат серии. Докато... Ами ние имахме великолепно кино, господин Коритаров. Ние имахме невероятни филми. Вълнуващи до сълзи. Имахме, разбира се. Сега покрай така в памет на Ламбо много ленти се припомниха. Уникални. Ама играта вътре е сякаш камерата... е била скрита, сякаш няма сценарии, а просто са заснети късове от естествения живот. Страхотни артисти. Страхотни. Не мога да кажа, може би наистина опира до обучение и до мотивация. Защото пък кажете ми, например, днес, смисъла да си актьор днес, в какво е? Няма никакъв... Ама вие ще ме поканите пак, толкова хубаво водите нещата. Да, няма никакъв смисъл. Няма никакъв... Една ниска заплата, с която не можеш нищо да си позволиш. А когато аз завърших Витес, отидах по разпределение в Сливенския театър, дадоха ми общинска квартира, отидахме четирима души актьори, с един режисьор, да сме група, да не сме сами. Сега къде отивате с 600 лева заплата? Софиянец отива в Търново на свободен наем. 200 лева квартира. Ма не само това, това е ключово, много важно измерение. Прав сте, но никакво. Чисто творчески. Точно така. Какво, примерно? Нищо. Завършват и остават на улицата и чакат да отидат ги поканат някоя рекламка да минат. Е, ако има късмет, защото късмет е в тая работа най-важното. Унези на Титаник има ли пари, но няма ли късмет, нали? О, да, разбира се, но ето, примерно, няма да забравя, понеже стана дума за Ламбо, отивам
в Народния театър беше всяка есен на вечер една от Иван прекрасните Пейче, пиеси страшен, на Иван Пейче. Ламбо, млад, ярък, ентусиазиран, прекрасна роля. Да. И си казвам, ето сега такива неща изчезнаха. Всяка есен на вечер, ако някой постави днес, е обречена на провал, няма никой да влезе. Ма то няма никой да я постави първо. Няма никой да я постави. От да. Ефтини комедии. Ами прокурорът. На Джагаров. Ами четвърта, пета степен по скалата на Рихтер. Как? Страшно. Сега всички тия... Ама ето към това време, защо трябва да се върнем към тези имена и тези пиеси? Защото те са огледало на времето преди всичко. Те, някои от тях са надживяли исторически своята стойност. И защото ние си ги харесваме, защото са от нашето време. Примерно човекоятката на Иван Радоев, поставена тогава, имаше един смисъл, ако бъде поставена днес, друг. Ще изглежда да. Другоятка. И прокурора е така. Сигурно е така. Въпросът обаче е, че през тези неща се връщаме към времето. И някак си няма ентусиазъм, никой не иска да прави такова завръщане. Сякаш времето започва от да, така е, да. От ГЕРБ да. Напред. Еми така, няма минало. Няма минало, не. Еми... Много, много съм впечатлен от разговора с вас, защото пак казвам, имаше дълбоки така неща, за които помислихме, коментирахме. И на мен ми беше така приятно, мечта ми беше да разговарям с вас и намирам, че наистина е успешно като разговор. Не знае дали вие сте съгласен да бъдете сценарист на нещо подобно, но можем да влезем по-нататък и в друга дискусия, дали може да... Защото хубаво е да се даде идея, хубаво е да се работи в екип. Един може едно, друг може друго. Аз не съм от тези всеядните, които могат всичко. Аз благодаря за вашето участие. Николай Априлов беше мой гост. Желая успех в панагюрище на вашия спектакъл Емил изповед пред алтара на живота. 11 декември от 18:30 часа. И едно пожелание, наистина, нека всички търсим онзи много по-голям смисъл, който прави невидимите нишки на времето да изглеждат като едно цяло. Благодаря ви още веднъж. Yes. Сега отиваме към новините.